Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз, Сашко и Монстъра ще играем Фасмофобия. И понеже знам, че на много от вас тази игра им харесва, искам да го покажете, като отидете и пръснете лайк бутона. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И нещо изключително важно. Тази вечер от 19.00 съм нажил в стрим канала, където заедно с вас ще гледаме новият епизод от Къщата на инфлуенсърите, където и аз участвам и ще гледаме първата битка. А тя ще бъде брутална. Сигурен съм, че ще ви хареса. Така че очаквам ви в стрим канала. За хората, които не го знаят, линк ще има долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Добър ден, добър ден. Добър вечер, добър вечер. Стивънс. Трябва да имаме... Взимай дот. Някой, който е избягал. Уитнес и микрофон. Микрофон, имаме микрофон. Взимам микрофон. Взимам дот. Взимам и това. Айде, идвайте седмен. Това е гадна мъгла, бе. Я камбанка. Да, можем ли да я бием? Можем. Ще я удара тебе. Еми, Сашко я удари. Ей, идвай. Давайте сега да направим едно хубаво нещо. Чакай малко. Я гледай! Хубе. Това е нов... Това е моят нов дом. Край. Аз го превземам това нещо. Аре да го хвърля в морето, докато го затворим. Не! Има гребленца. Идвайте нагоре. Раз пуска микрофона. Ама нищо не виждам на този микрофон. Не вижда никъде табло. Класт! А! Череп! Той в началото надали ще е пипнал толкова сбързо, ама... Мале! Алкохол монстър, искаш да черпа нещо, избирай си, чувствай се като у дома си. Има ли някъде гъска? Извинявай. Ако искаш едно синьо Джони. А някой... Айде, после ще се черпиме. Някой следи ли за EMF и такива работи? Аз съм с EMF-а. Сега ще ви демонстрирам едно нещо. Виждате ли тези снимки? Да. Трябва от ляво на дясно да вкараме топките на билярдната маса в определените дупки. А има ли значение дали са... Не, сега ще ти покажа. Примерно виж са. Зелената е първа. Вау, ти си много точен. Аре бе! Аре бе! А той се ръце не може. Може ли аз синята? Чакай да ти... Чакай малко. Добре, вкарай ги всичките ти. Чакай, добре. Ето ти, оставам ти тук синята, ето тази синя я вкарай. Е, тя ще отиде. Не, бързо, бързо, че ще влезе. Е, нека влезе. Е, ти па си много добре, точен. Добре, не влезе, вкарай я ти. Айде. Аз не искам да я вкарам. И последно... Чакай, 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 не съм я вкарал, бе! Ето готово. Добре, стойте сега 2 секунди. Това не е ли оранжева? Пусни! Аз го виждам червено това. Точно тази трябва. Бам! Е, колко си точен! А, виж ключ. Нещо се изтропа! Ето сега вземи ключа, Василе. О, пусна мене. И? Къде? Аз го откраднах. Ей, чакай, тук излезе. Си... Добре, и сега трябва да се качим. Мисля, че няма отгоре. Какви са тия неща, където знаеш? О, той е играл, той е играл. Бай монстъра знае всичко. Бай монстъра знае всичко. А, пентаграм! Пентаграм и туалетна хартия. Зарежи го тоя пентаграм, после ще го използваме. Бързо преди духа да ни нападне. А, табло, табло. Ток. Пускай. Айде, Никола Тесла, живи и здрави да сме. А така... Ух, не, тука е спал. Мале, какви са тия дрънкулки? Се едно съм в... Я, детска стая. Се едно съм в някоя църква. Лере, Сашко, къв е тоя се, нищо, задник, дето чува. Имаш? Къв задник, конче! Бе? Конче! А, ето. Какво? О. Ето това трябва да го отключиш. О-о-о-о! Опа! А! Ама знай, какво ни трябва? Зъбно колело ни трябва. А, чакай, долу видях едно. Мале, като някакви кози сме. Къде тука? Ето това зъбно колело ни. Намерих го. Да. Айде нагоре. Сашко, ела. Как тури, да го тури, поставя? Тури. Е, служи го просто. Не мога. Тънче не дава. Абе, слагай, бе. Не ми дава. Чакай. Чай да пробвам. Предайте, бе. Абе, зими. Ето, Сашко го сложи. Зими UV лайта, Василе. Добре.
И сега активирахме нещо. Давай, ела да видиш какво активира. Сега това се върти. Чуй това. Преди май се въртеше като... Трябва сега да слезем и да ударим камбаната три пъти. Що? Това не ми харесва. Духове ли ще призоваваме? Само да ромрем докато слизаме. Друго ще... Изчакай, че ме страх. Чакайте да сме заедно, да не умре некои. Да. Чувам някакво тропане, изкърцане. От стълбите. Мале, като някои батали сме. Не. Усещам, че тук няма да стъпя повече. И първо, кой е разлял виното? Не те чувам. Кой е разлял виното? Не, аз не пия. Тук има зърнена закуска, бих си капнал. Чакай. О, стигнахме до дъното. Мале, монстър е, косата ти е побеляла. Така, и какво са? Стойте, не пипайте нищо. Отреме камбаната. Така, сега това, което трябва да направим е да ударим точно три пъти камбаната. Давай, всеки по един път. Давай един да удре три пъти. Давай, Василе, ти бъди. Едно... Две... Три... Айде, така. Какво стана? Сега... Ще ти покажа какво си отключил след... Трябва да скачим отново най-отгоре. Чай да взема някакви неща, стой! Взимай. Взимам две такива. EMF имаш ли? EMF нямам. Го заязах отгоре. Взимам го. Добре, вземи EMF. Нали ювилайта е в тебе? Да, ювилайта е в мене. Леле, Сашко, как се е сгънала? Да, кренвич мърс. Добре, айде са бързо най-отгоре преди да ни подгори. Да. Ние тука 10 минути събираме някакви неща и да ни подгони. Той сега ще ни изяде направо. Леле, чай, фърлих си камерата. Монстър е? Кво? Кажи ми, че това нещо дава бонус XP и пари. Супер, нищо не дава. Пропиляхме си времето и живота. Идвай! Идвам, чакай, че гледам заедно с това... Дали не е в някоя от стаите. Стой малко! Пропилял си си живота, но корицата не си се пропилял, така че... Я, монстъра се грижи за... За кон... Не, той гони! Гони! Надолу! Живи ли сте? Да. Монстър е? Да, жив съм. Мале, не мога да повярвам. Айде бързо нагоре, бързо! Някъде отгоре идваше. Да. Ма трябва да ти бързо. Има тако! Има пръстови отпечатъци! Абе ти си пръчка, бе, качвай се! Абе не бе, има пръстови отпечатъци, бе, какви пръчки? Абе не те чух показа, елата сега, така, чуйте ме, излез отвънка! Да ви покажа първо. То навънка е бял ден. Абе ти си бял ден. Да и? Виждаш ли там пещерата, която гори? Да! Виж какво пише на нея. Как да видя? Нали? Не виждам какво пише. Аз до там не виждам. Включи камерата. То заради мъглата не се вижда. По принцип пише UV на нея. Сега, това, което трябва да направиш, Василе, е да насочиш UV лайта към светлините на... Ама аз защо не виждам чак до там? То, дай някакво... Не знам, по принцип трябва, може би заради мъглата. Дай UV лайта, пърли го е това. Чакай малко. Елате само на случайте UV лайта. Дай, че ще подгоним. Ето. Влез вътре и насочи UV лайта към светлините. What? Бе, върти себе, Сашко. Ето, почна. Дай сега, какво?
Ама, сега... на мене ми е бъгнала графиката, аз нищо не виждам. Ай, там има чудовище! What? Какви са тия души, бе? Това са душки. Аз ги снимах. Нищо не се вижда. Обаче на мене... Да се въртите с него. Аааа! Е, тази дето се навела е Сашко. Добре, това е мега яко. Само че... На мен нещо ми е бъгнала графиката, не знам защо. И не изглежда толкова ами, яко. Ами, мисля, че е заради маглата, не знам. Имаше двама на кучешка. Я, чакай малко. Добре, айде да ходим да го... Давайте да ходим да го дирим. Айде да го хващаме. А, отбележете си фингърпринтс. Ултравайолет. Така. Някой... А май гони. Не. Просто спря светлините. Не, не, май гони. А, дъх, дъх. Тука. А, дота, дота, орп, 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 орп. Орпове в тази стая. Добре. Гост орпове. Е, сега си бам. Бягай! А, ще те спасиват. Ела, на. Ей, сега спря! Каде спря да гони? Добре, трябва ни термометър. Трябва ни термометър. Няма EMF. Буквално точно се доближавах до него с EMF-а и не се вдигаше по никакъв начин. Сашко, готова ли? Долу ли си? Жива ли си? Тук има заключен гардероб. Какво да има заключен гардероб, ама той не се отключва. Просто не е никакъв... Мале, мале, мале. Много е гадно бягането тука. Ти имаме за термометъра. Сашко, имаш ли термометър? Имаш ли термометър? Да. А, премери температурата в стаята, дето се спауна. Щото имаше такова. Монстърът ще ти покаже. Ама аз слязах вече. А, той хънтва, той хънтва! А, what? Или не хънтва, не знам. А, е, сега спря да хънтва. Живи ли сте? Аз съм, да. Сашко? Да. Е, защото не даваше да се отвори вратата. Две мисии, с микрофона. Аз не помня къде го зарязах. Така, това браво, и това да взема. А, меч къде го зареза? На маста с билярда. Добре, еми той е надгоре. Така, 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 така... А, виж, трябва да призовем една от мисиите... А, не чакай, всъщност, трябва ли да баш призовем или с... Баш или хантуем? Като я Сара прочете малко за тях. Башто има доц, хантото има фризинг. Добре, хвърлям това начин. Вземи доц прожектор. Взел съм. Натам. Добре, айде да ходим нагоре. Утра Вайолет, я още какво имам? И доц, и орп, йорп, йорп. Къде е доц прожектора? Ето го бе човек, писалката, ето я. Вземи. Вземи тя, ще взема снимка да направя. Добре, айде. Вземете кръстчета. Кръста
държиш го, ако тръгне да ти... В смисъл, мога да го хвърлим къде се спалва или ако го държиш, няма да те убие. А, добре. Би трябвало така да работи, колкото помня. А, най-добре, никой да не умира. Я върви първи с него. Е, не. Скрийте. Не мога пърне пръст. На, виж какво пише тук. Не виж какво пише. Помощ! Не. Помощ! Не. О, what the fuck? Мале! Ако знаете къде вдигнахте вратата направо, я откъртихте! Ами то разбира. Чакай, искам да видя дали мога да бъдна вратата, както попърхи. Айде, айде, айде! Между другото, аз разбрах начин и как да се телепортираш в тази игра. Чрез вратите. Да, бе, то отдавна. Значи и аз ги знам. Така... Това ще открие Америка, чакат ги по принцип. Еми, аз не съм много по бъговете, ако не е GTA, разбира се, или някоя друга игра. Ама не и в Асмофобия. Пича според мене се опитва да стигне до алкохола. Не, иска да му вземе. Така, вземи тука микрофона. Е, там го хвърлих микрофона. Да, вземи го. И го постяре монстъре. Монстър. Кво бе? Върви нагоре с кръста, бе! А, чули това? Къде? Кво пусна? Пусти грамофона. Абе! Няма да го чуем, бе, психопати! Ще го чуеш. Ай, вървете нагоре! Айде! Ще се задавя от вас. Духозавър! Нагоре! Чакай да снимам пентаграма за пари. Аз го снимам. Той гони! Гони ли още? Къде сте? Хвърли кръста! Не, тука бе! Аре, кръст бе! Не мога! А дал такъв кръста не ме пази като го държа! Еми... Опа! Къде отиде? Спъна се. Давай нагоре бързо! Чакай. Камерата къде е? Така, добре. Камерата вътре, нещо температурите не почнаха да падат обаче. Аз отивам да гледам за дот прожектора. Гад мръсня! Бурхански си ли храставички? Спря да гони, Сашко. Така, време е да видя на дот прожектора какво се случва. Сашко, прави камерата! Камерата се обърнала, някой е блъснал, моля ти се, настъпваш я! Сашко, бе! Сашко! Чакай, че го снимам, бе! Ох, колко е безполезно това. Къде е камерата? Оп, взе я. А, постави я Какво направи? Добре, разкари се, айде. Какви са тия крака, дете се виждат? What? Ага. Гони! Гони! Мина, виждам го! Ама не, чакай, това не е от... Дот прожектора май. Е.
Мале, какво става, бе? Той мали... Някакъв дърт е, да знаеш. Опасен тип. Бака, нали го снимах, бе? Ама микрофона пак не си го включила, човек. Я да има как си го снимала. Аз микрофона не съм го купала. Снимала си трънки. Ми не знам. Идвам да проверя. Има активити по принцип. Трябва да му сложим кръста, защото не можем да му влезем в стаята иначе. Спря да гони, спря. Хвърли му, моля ти се, кръста в стаята. Човек, аз още го чувам. Как ба, аз влязох? Ма не бе, аз го чувам да издава някакъде. Той е монстър, къде се спъна ся? Алкохол, алкохол. Кръст търсим. Ела при мен е в банята. А, мръсница. Идвам в банята. Я, мълчи сега. Тихо. Слушай само. Чакай. Ти си на наркотици. Не, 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 стой. Стой, бе, човек, не си. Снимайте ми трупа, бе. Кръста, снимай му трупа. Тихо, е го пак се чува. Просто го изслушай какъв е звучен, да, стой, тихо. Сега гони. Добре, слушай. Сашко! Намери шибания кръст! Нямам лайтемите на тоя. А, ето бе. Ама кръста го няма. Айто го. Айде, идвай! Тая стая беше. Не тая, бе, бака ми. А. Той даже се изотвори вратата. Него го е срам. Така. Изрод мръсен. Така. Ама... Той по принцип се спори. Той гони! Така. Я. Yeah. What, граусите не падат? Да. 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 Той е пират, аз съм сигурен. А! What the fuck? Парат, парат, парат лека по лека. Чакай! Сашко, не бе, не бе! Махни! Братата, за тебе се натвариш. Падна под 4 градуса вече. Още малко, айде, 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 айде. Вярвам, че... А, къде е камерата? Мале... Чакай само да... А, той, той е вместе. Да. Лошо. Температурите обаче май няма да паднат. А, не, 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 пада, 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 пада. Тук под нулата ли трябва да падне? Не, покачва се. Да. Опа, май време да се умитаме от тук. Този път ми го натиснах аз това. А виж, пак оцелих кръв. Айде да си ходим, давай да ходим да гледаме за Дотс. Няма температури. Оф, пак ти спъна ли акон? Пак ти спъна ти акон, човек. Не иска да ни се разкрие, срамежлив е. Аз си мисля, че има шанс да има EMF-5 и монстра да не го е засякал. А, откъртихме вратата. Маре, само се надявам да не обърне камерата, че... Я да видим... Добре. Не бе! А спри си камерата, Сашко! А спри си фенера! Не камерата, фенера. А, обърках се. Монстъра, какво прави? Реди акули, играй си!
Добре, температури няма. Остава Банши или Обаке? Не бе, маля, ако мине и не го видим заради тоя. Ти колко е колеса? Не знам! Гай, коя анимация и капай! Приближава се! Си ни изяде! Учива се! Човек, нямаше температури! Да, ама бяха близко пък, по принцип преди и те се разкриваха най-накрая почти. Добре, какво друго може да е? Чакай. То това са... Чакай. EMF? Баншито по принцип пееше, пък да ти казвам, аз го чух да пее на няколко пъти, ама то не беше толкова пеене, колкото виене. Абе, виене беше, не съм чувал да пее. Знам какво е пеене. Ама то... Синген, да, то пише баш синген. Значи казваш, че Баншито пее? Да. Скриминг... да. Еми, не пее, значи не е Банши. Значи Доца отпада. EMF или Freezing. Добре, взимаме другия кръст, да се върнем. Чакай. Дай ще се върнем да видим термометрите и ще си ходим. В смисъл... Пиши за Обакето, че рядко напуска територията си. Еми, той до сега не е напуснал. Ами не, пак я напуска, слеза надолу, ама... Колко надолу? Не е обикаляло и всички етажи. Идваше на долния етаж. Ето, няма да обикаля на всички етажи. Е, така да е ми територията, мисля, че се бори за един-два етажа надолу. Не знам. Не, мисля, че всички такова стигат до един-два етажа надолу и гледат да ли се напускат много-много територията. А Хамту какво прави? Движи се по-бавно... По принцип, да, движи се, ще съм бавничко. Пиши, че е агресивен. Ела да видим. Ела да видим градусите просто. Чакай, не си хъби стамината сега, дай да ходим бавно нагоре. Хвърлям кръста пак там. Проверяваме. А ти имаш още един кръст? Да, два кръста. Ние трябва да вдигнем нива, за да купим по-хубави предмети, че с тия... Чек, би ли живял на такова място? Не. То първо ще ми стане лошо да катеря такива стълби да се въртя в кръг всеки ден. Само да не си смени локацията, гадината, че... Най-големият ми кошмар. Монстъра ми изкара акъла със стои нощ, че не ти излиза в мене. Това е... Дървена сабя. Пред мене. Той мисля, че за да оцелееш трябваше да хвърли кръста, не съм сигурен. Нагоре беше. Давай, ама да отворя тук, че ми тук една им се крем бетвам. Той гони. Спря ли? Абе, той ли изви така като вълк, бе? Да, аз ти казвам, че ви... Аз ти казах напреди, ако застанеш в етая стая долната и се заслушаш само, той постоянно не знае някакви такива звуци. Аз мисля, че е върколак. А, петица! Наплюх се, петица! Хвалям се. Знаех си, че монстъра нещо не е видял. Такъв... Спокоен и изведнъж... Оф... Направо го изпълни до край! Абе, ти си много прост. Кво? То аз да не съм видял нещо. Духовете не говорят. Какво? Не, аз не те чух. Казах, че духовете не говорят, изчакай. Той пак гони.
Влез в това. Просто, ама ти ме той няма дойде до тука. И сега гледаш ни изненада. Да. Е, седен от тази злата ще умре. И само монстра си говори на са... Аха, ето. Така. Айде. Я да видим това. Какъв е духа, бе? Обаке. Еми, монстър е. Господин Мъртъв, отбелязвай обаке, ако искаш да вземеш някой лев. Не сме изпълнили една мисия, но ще вземем един куп пари. Айде, пътуваме. А, взимаме си и сабията с нас. Сашко, ангард. На колене. Да. О, ачивмент! Обаке, айде, let's go! Имаме бонус заради това, че сме минали ачивмента. Леле, колко много обаче пари. И така, до тук ще приключваме с този епизод. Накрая нямам представа защо всичко бъгна и почна да лагва. Имам някакви проблеми с компютър от известно време. Нямам идея от какво са. И се опитвам да ги оправя. Така че надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.